Всяка година на 1 януари Василев ден в град Сапарева баня от край време обикалят плашила. На площада в града се представят кукливски групи, съвсеморъчно направени кукливски маски и с злободневни народни сценки. Кукливската група, която се представя днес, е сборна формация от групите, участвали тази година в кукливския празник на 1 януари. В нея участват 40 мъже и младежи. Групата ще представи своя обичай сватба. Участват традиционните булка на доженец, кум-кумица, свекър и свекърва. Кутирите се превождат от оркестър. И булката, и на доженеца. Лука, Магдалена, давай! Какво си ти? Можеш ли да ми кажеш? Динозавър! И тук виждаме едно голямо страшило, направено като акула. Здравей, приятелю! Тежка ли е много тази акула? И аз така мисля, тежка е, прекрасна е. Журито да внимава тук, защото това е нещо страхотно. Много тежки са рапи. Аплодисменти!